Така, наистина искам да представя следващото видео. То, както често се случва с колежка на Дарко, става дума за Симона Халачева, актриса от Театър София, много запален пътешественик и, разбира се, ще говори за изкуство и за стягане на багаж за пътуване. Нека. Да. В твоята гримьорна в Театър София, как че си огромната любов с това голямо мече за теб. Сега, не знам дали ще издадеш фен ли е, фенове. Да кажем, че актьорите сме много облагодетелствани от любовта на публиката и на хората понякога. И от време на време получаваме подаръци, което е много хубаво, много обичам подаръци. Не, кой е най-милият подарък, който си получавала? Подаръците, които съм получавала в някакъв момент, може би от моята добрина към хората, всъщност после са се превръщали в нещо, което не е много хубаво. Тоест, срещала съм се с маниакални хора, които изведнъж подаряват нещо, започват все по-агресивно да се опитват да влизат в живота ти, без въобще да те познават. Няколко пъти е преминавало граници. И все още съм доста наивна, защото някой като ми напише нещо хубаво или ми подари нещо, аз се усмихвам, благодаря, отделям му внимание и това доста често се регистрира като някакъв мой интерес към другия човек. Сега репетираш нови постановки в Театър София. Кога ще можем да ги видим? В момента репетирам две постановки. Едната е Пер Гюнт на Ипсен с режисьор Катя Петрова. Премиерата ще бъде декември месец. Също така една, аз си казвам, нова българска звезда в драматургията, Теодора Иванова, която спечели конкурса на Театър София за нова българска драматургия. Правим нейната пиеса «Цветята». Тя ще излезе на 20 октомври. Едни от първите заработени пари като актриса си си купила фотоапарат. Сега за какво би изхарчила последните си пари? За пътувания. Аз даже започнах в някакви моменти да тегля кредит, за да пътувам, защото не винаги ми стигат парите. Умееш ли да си събираш багажа бързо и стига ли ти място в куфара? Мога точно за една минута да събера багаж. Целта ми е много бързо да събера багажа, защото отивам някъде на някакво място, което не съм посетила все още. Това е на заминаване. Когато се прибираш, купуваш ли си много сувенирчета или други неща, които да ти напомнят? Купувам си дрехите. Тогава вече не стига мястото в куфара. Те се навиват на малки руца, натъпква се, сяда се, закопчава се. Имаш ли определени начини, чрез които тестваш волята, себе си? Да, имам. Ако, например, не искам да отида някъде, защото не се чувствам достатъчно добре. Ама добре не физически, ами не ми се ходи. На сила си казвам, не ще отида. И обикновено, когато на сила правя нещо, съм много приятно изненадана. Винаги се оказват много хубави след това емоциите, които следват от това решение. Особена порода са тези хора пътешествениците. Аз много ми се възхищавам, защото аз не съм от тях. Смисъл, обичам да пътувам, но аз съм много, много трудно тръгвам. Трябва да се подготвям, трябва да слагам някакви неща. Куфара стои отворен цяла седмица. Аз се стресирам. То да, направо, като преди да тръгна, се стресирам. Но е много хубаво да се пътува. Няма никакъв спор, че то не е само защото нови впечатления придобиваш, но когато се докосваш и до нови места, нови култури, ти придобиваш друг поглед към живота, друга философия, разширяваш си и своите културни познания и най-вече смяна на дразнителя. Аз съм убедена, че живеем в колкото и така да ни е интересен живота, ни върти общо взето една и съща шайба. Всеки си има някакво всекидневие, ето и ние. Тук сме на панела, после така. Съвременният човек е много затлачен от еднообразието на бита и според мен това е страхотна глътка въздух. Браво на тия, които за една минута. Аз понеже си пътувам с дразнителя. Пътуването, приключението е интересната работа. Да. Сега, а пък, Криси, при теб е трудна работата, защото като модна икона ти е трудна да видиш какво да сложиш. Модна икона. Нали? А пък, нали, беше модна икона, дори съвсем официално призната, въпреки че не официално всички знае. Юли, моля ти, продължи нататък. Добре. Само мъжа на панела модна икона, ти трудно ли събираш багаж?
Не, багаж се събирам изключително лесно. Аз мога да тръгна на някъде и просто е така. Въпросът, аз съм малко като Криси. Въпросът е да тръгна. Да тръгна. Да се организирам. Защото, примерно при мен, не е от това да се стресирам, нали, аз сега къде ще пътувам, не е от мързел. Просто изключително много отговорности, да неща. Как ще зарежа всичко тук, на кой ще го остава и ще тръгна на някъде. Еми, има варианти. Винаги има начин. Въпросът е да тръгна. И тръгнали, не ще да се връщам. Няма връщане. Аз между другото, като човек, който за една година се изнесе вече 3 пъти, мога да ви давам съвети за това как бързо да опаковате багажа си. Да заминете някъде без огризение нещо, дали сте забравили. Ме как? Има една бойна готовност, която стои винаги готова в куфъра. Една бойна готовност, която винаги стои в куфъра, която е само там. Не, това беше най-хубавото, докато жена ми беше бременна. Винаги имаше едно сакчето на тапче. Готово, да. Готово и айде. Но то трябва така човек да си приготви едни дрехи, които няма да ги носи никога, да ги сложи в едно сакче и да ти кажат, айде ходаме в Италия. Кога? Мислят малко. Според мен проблема при женския куфар е, че вие вземате неща, които не знаете дали ще облечете. Да, ама трябва да сме подготвени. Да има. Разбира се, да има. Бижу за всяко нещо. Обувки за всеки туалет. Чанта. Ужас е. Много е трудно. Разбира се, че така. Само да ви кажа, че Симона Ковачева, която е много сладка, съвсем скоро ще видим в рубриката на Ина Чочева за хобитата на звездите и точно ще ни разказва за това хоби, което при нея е много на професионално. Аз съм подарък от нея от черешка, бяхме заедно и подарила нейна снимка. Много актьори, между другото, залитат по фотографията. И най-вече Карамазов. Карамазов, той направи кариера вече. А някой просто божени. Да, сега ще видим една реклама. Тихо бе! Еми, какво?